сряда следобед. Гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм ваша компания в оставащите минути до 18 часа. Напомням ви да коментирате темите в предаването на нашата Facebook страница Всеки следобед с Криси, изписано на български. Да ни пишете на нашия имейл адрес, който също виждате изписан на екрана, както и да ни се обаждате на добре познатите ви ефирни телефони. Сега продължаваме с нашата кариерна консултация и днес ще си говорим за емоционалната интелигентност на работното място. Мои гости са бизнес-консултантите Гергана Павлова и Пламен Петров. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Здравейте, Криси! Нека първо да дефинираме това сложно понятие емоционална интелигентност. Всъщност, простичко казано, как да владеем емоциите си на работното място? Да, това е в есенция. Честно казвам, има безброй много дефиниции за това какво представлява емоционалната интелигентност. Една от най-последните, които стават по-популярни след излизането на книгата «Емоционалната интелигентност» на Даниел Голдман, разделя емоционалната интелигентност на 4 основни неща, но за целите на днешния разговор, за времето, с което разполагаме, аз ще се фокусирам върху първите две части на тази дефиниция, именно себепознанието и познаването на собствените емоции, първата част, и след това управлението им. Тоест, как ние да управляваме емоциите, а не те да управляват нас. И аз бих допълнила интегрирането и позволяването на емоциите да бъдат и да проявяваме емоции, т.е. да се осъзнаем, да се себе осъзнаем и себе познаем и като емоционални същества. А имат място емоциите на работното място, се оказва, поне по вашите думи? 100%. Доста е трудно в личния си живот да ги владеем, пък на работното място още по-сложно, като че ли? Казвайте какви са техниките, как да ги контролираме, как да ги познаем тези емоции? Първото нещо, което е необходимо да се направи, всъщност човек да бъде осъзнат, т.е. да повиши нивото си на осъзнатост за емоцията, която изпитва в момента. Това естествено е много лесно да се каже, не толкова лесно да се направи, но първото нещо, което може да се създаде като навик, е всъщност това умение за самонаблюдение. Когато човек изпадне в каквато и да е. Тук фокуса може би е в по-голяма степен как се управляват негативните емоции, защото едва ли някой иска да намали радостта, щастието, вдъхновението. Ама не обичат много колегите, когато пърхаме от щастие и подскачаме на работното място, като че ли? Ами да, това може би и... Да, защо всъщност да не харесват? Не може знам, би... може би не обичат щастливи хора. Да, може така да е, но това, което имах предвид за самонаблюдението, всъщност една много лесна техника е, когато човек влезе в по-емоционално състояние, ако иска да го неутрализира до някаква степен, най-лесното нещо е всъщност да си представи, че наблюдава ситуацията в момента отстрани, т.е. себе си и хората, които са около него, и по този начин всъщност да прецени по какъв начин ситуацията му влияе върху него и по какъв начин той влияе на хората, с които общува. Да, всъщност аз сега, докато слушам и Пламен, си давам сметка, че то е много лесно да се каже, трудно е да се направи, но преди това има може би една стъпка и тя е свързана с това да приемем, че можем да изпитваме емоции и че можем да преживяваме най-различен и много широк спектър от емоции. Защото когато познаваме емоцията, е много по-лесно да я управляваме. Много по-трудно би било, ако да кажем изпитваме емоция в момент, в който и се опитваме да я управляваме тази емоция, без всъщност да осъзнаваме, че ние сме подвластни на тази емоция. И другото нещо, което исках да споделя, че емоцията е енергия. Тя е състояние. Тя ни предизвиква да влезем в някакво състояние, което между другото включва или съответно провокира и тялото ни на чисто физиологично ниво да минава през различни изменения, ако щеш дори. Добре, нека да се фокусираме наистина върху негативните емоции, както ти каза, защото със сигурност те нямат място на работното място. Поглеждаме се отстрани, съзнаваме, че не трябва да изразяваме гнева си, страха си, всички тези негативни, както ги наричаме, емоции. Да. Какво друго можем да направим, ако това не ни се получава много? Да, второто нещо, което е изключително практично, е всъщност да си припомним откъде идва самата дума. И тя от латински или вече след това в английски, след това може би в нашия език, emotion в корена си има motion, т.е. движение. Най-лесното нещо като втора стъпка, която бих препоръчал, е всъщност човек, ако иска да неутрализира емоцията си, да започне да се движи, т.е. да излезе от офиса, да слезе додолу и след това да се върне по стълбите. Т.е. и удивително е по какъв начин, когато всъщност дадем възможност на тялото да се саморегулира. Това е много ефективен начин. И така.
Да. Правим няколко обиколки около офиса и неутрализираме негативните емоции. Да, това е едно. Или да, във всички случаи, когато искаме да променим състоянието си в по-неутрално, движението помага. Движението, да, в, разбира се, движение, ако е възможно и да е в парка или някъде сред природата, тъй като там човек се чувства много, много добре. В смисъл, природата предразполага към успокояване, ако щеш. И другото, което ми хрумна, е дишане. Това е много, много лесен и много бърз начин, по който ние можем да най-малкото да успокоим, да се успокоим и съответно след това да вземем премерено решение или да направим избор каква би била, каква реакция искаме да възпроизведем в резултат на това, което се случва и което наблюдаваме, че се случва около нас. Да, интересно, че моментното състояние е много тясно свързано с физиологическото състояние и поради тази причина е много трудно да се почувствате тъжен, да речем, ако подскачате с високо вдигнати ръце и нали, пред едно синьо небе или пред едно море. Точно обратното. От една страна физиологията определя състоянието, т.е. ако се свиете, погледнете надолу към тялото, е по-възможно да се отиде в този по-тъмния спектър на емоциите. И обратно, ако човек иска да се почувства добре, наистина дори да не скача в офиса си, най-малкото, което може да направи, всъщност да се изправи, да изправи гръбначния стълб, да се поразходи, да се поговори с колегите, да отиде, да изпие едно кафе. А ако проблема идва от колегите? Ние сме говорили с вас за колегите гадняри, за шефа гадняр. Добър вариант ли е да направим боксова круша с лика на дразнещия човек и по този начин да изкараме емоциите навън? Ами, честно казвам, аз предполагам, че в Япония, ако е приемливо, тук може би не толкова, защото не, е твърде вероятно аз да видя моя собствен лик върху крушата на Гери. Но освен това, всъщност, това какви са хората, до голяма степен се определя от нашите вярвания за тях. То, а в сърцевината си ние вярваме, че хората са добри. Друга е темата, всъщност, по какъв начин те проявяват тази своя човешка същност. И най-често, когато не са в особено такава добра светлина, то е отново в резултат на обстоятелствата, на някакви външни обстоятелства. Така че, ако проявите истинско любопитство към същността и сърцевината на човека, всъщност излече хората са добри. А можем ли със собствените си емоции да манипулираме, малко гадничко звучи, но да речем да въздействаме по някакъв начин на хората около нас, на работното място? Да, ние сме правили упражнения в някои от обученията и едно много просто упражнение, в което инструкцията е много елементарна и където хората се групират по двойки и казваме на едните партньори основното задължение е да не се усмихват при абсолютно никакви обстоятелства. Ето, да се усмихнат. Директно. Инструкцията към другите партньори е да се усмихнат с най-доброжелателната си усмивка. И това, което се случва, дори когато хората им се казват не се усмихвайте, когато виждат човек отсреща с усмивка, го правят несъзнателно. В този смисъл, отговорите дори на подсъзнателно ниво е много трудно. Всъщност ние влияем на хората дори с присъствието си, без дори нищо да говорим. Но когато искаме да го контролираме, какво можем да направим? Най-първото нещо е да си припомним, че каквото повикало, такова се обадило. Това е извода, заключението, което аз правя върху думите на Пламен. Но другото нещо е да осъзнаем, че нашите емоции са си наш бизнес. Тоест, ние сме отговорни за собствените си емоции, включително и за начина, по който се чувстваме във всеки един момент, дали реагирайки или не реагирайки на някаква враждебна, агресивна, негативна ситуация, която идва отвън. Това е първото нещо. Всъщност, поемането на отговорност за собствените си емоции. Другото нещо е свързано с приемането, че и да позволим, как да кажа, да позволим да изследваме тези емоции, да изследваме себе си по отношение на емоциите, като искам да обърна внимание. Работата със себе си е през цялото време. Не е просто отивам, ето сега случва ми се негативна ситуация и аз сега решавам, че трябва да работя върху себе си и да се замислям, нали, каква е моята, какво е нивото ми на емоционална интелигентност и какво мога да направя. Всъщност работата е и извън офиса, тя е през цялото време. И това самонаблюдение, изучаване, любопитство към мен самия и към другите, защото ние се учим както от себе си, така и от другите, ни помага всъщност да ставаме все по-осъзнати и да допускаме все повече, как да кажа,
вариации на нашите емоции, за да можем да ги приемем и след това, за да можем да ги отработим, когато се случи ситуация. Всичко това звучи много лесно приложимо, когато наистина човек работи върху себе си и емоциите си, но какво можем да посъветваме, т.е. вие да посъветвате хората, чиято професия е изключително напрегната, свързана с много отговорност или физическо натоварване, буквално с по едно изречение, за съжаление времето ни приключва. Това, което всъщност може би до някаква степен като ехо, от което дойде от Гери, че всъщност емоциите и състоянието са вътрешни и те са резултат на това по какъв начин ние интерпретираме външния свят. Тоест едно и също действие, в зависимост от това човек как го интерпретира, може да предизвика гняв, спокойствие, тъга, обнадежденост, каквото и да било. Но основното послание е всъщност хората да се осъзнати за това по какъв начин интерпретират света. Защото тяхната интерпретация води до възникване на емоции. Да, и аз бих добавила: дишайте, движете се и се наслаждавайте. Добре, много ви благодаря за днешната кариерна консултация. Бизнес консултантите Гергана Павлова и Пламен Петров за емоционалната интерпретация.